И какво ура! Днес ще снимам видео на Майнкрафт сам. Самичък Биджев е на селото, на неговото село. Няма какво да правя сам. Без да снимам с друг човек. Ще снимам сам на един чисто нов survival. Чисто нов, ето, само пред вас. Така, чакам да заредим. Така. Това намерил. Вау! Ето нещо да събира естествено дърво. Ще събера около, не знам, много ще събера. Да знаете в началото, колко има, бе. Другото ни взехме, не? Сигурно, може би тук ще живея на някое дърво. Верно, бахте тук 2 часа трябва първо. Така, найс. Така да знаете, ще правя... Извинете. Ще правя на епизод, който няма извън кадри, да помислите за някакви читър нещастен. Затова ще се правя къщата. Не в този епизод, в другия. Виж. Къде остана? Кажи, за да пропомня тук. Тук някъде ще си правя, може да кажа. Тук идеално. Работвам цяло. Това е един крафтен. Чакай, още малко повече. Така, крафтен тейбъл. Така, ще си правим после. Нещо да се скрим. Така, не е много важно. Може и тук да заживея първи. После ще излизам долу в мините. Начало ще се направя някакви инструменти. 28. Белце. Супер. На кирка един меч. На брадва и една лопата и още кирки. Защото са важни. Да. Така.
да убием овцете. Много важно първият ден да си направя легло, да приспа в него, за да се в мястото на къщата. Стоп, нищо. Ще го маша. Така. Така. Колко време? Едно. Конь. Ей, хора, кога спомня това? Вау! Мерси. Искам му пая жената, това е много важно. За да мога да си направя лъпки, като намеря стрелите, да съм стрелички. Мерси. И там видях още една овца. Ето я. Така, пусна ми кожа, тя също не е важно. За да си направя броня. XP съм спустил. Да. Мисля, че трябва да събираме още дърво. Добре, нека да събирам. Искам да се събера бяло дърво и в следващия епизод веднага почвам да се строя къща. В този епизод само дърво ще събирам. Охо! Опа! Тук съм якраз. Ще направя бяла къща. Скъфям дърво. Ако се наложи, ще спирам друга епизод на пауза клипчето, докато не си събера достатъчно дърво за една къща. Така. Тази вълна ще се колекционирам по две легла. Да ги убия в тето, да мога да се направя две легла. Аз съм толкова беден без вълна. Да, не ми пусна вълна. Пусна вълна. Така. Не си мисли, че ще ми се измислиш нещо. Вау! Хедшот! 4 роли. Колко лодки? Колко лодки? Дали ще ми правя мина в кадър, въпреки че отнема много време.
Ей, вече може да направя душ. От другата част от вълната ще направя едно килиме. И ще си правя такива. Нещо. Дай пържоли. Защото ще всяко през кога играхме с видеята ми пускаш такива пържоли извън кадър. Не знам как. Той знаете, мисля, че тук е доста хубаво място за живеене. Но в следващия епизод най-вероятно ще видите къде ще бъде моята шпурка. Сигурно не виждам къде ще си избера место, ще ви казвам. Си извада свинските, че е най-много от тях. Не най-много. Но тук не е красета и... видяхте по 3, ще имам 10. Убием го. 13. Имам 13. Убием го. Ами само по 3. Ще имам пилетата, ще му отворя така че. Става доста дълъг, ще го спра. Следващия епизод. Следващия епизод най-вероятно ще кръща покоем вече 6. Тук ли да бъде това моята къща? Вау! Вау, няма торча. Видяме вече. Хора, ще спирам. Не, заседнах. Аз ще спирам тук и ще се върнем в следващия епизод.